ще говорим за един филм на Стивън Спилбърг. Здравейте, YouTube, аз съм Николай Добрев, това е Георги Гацов. Ще снимаме нещо клипче, но първо искам да ви кажа, да ви кажа няколко съобщения, да ви предам, да ви изям, да нещо направя. И те са няколко. В миналия епизод казахме, че снимаме Minecraft геймплей днеска, но няма да можем, защото технически проблеми демек разрушиха ни къщата в този сървър и си правим нова и страшно скрита. Дано да не ни огрифат, когато... В смисъл, грифене означава разрушаване, когато го качим в YouTube. Такова. Имам пърхот. Гледай. Това е. Виж колко много пърхот. Виж колко много бе, виж. Другото съобщение беше, че свързано с Баба Thank You. В смисъл, исках да кажа, че изтрихме го, защото се сдобрихме. Пък изчакаме си имаме много проблеми. И затова го изтрихме. Между другото, кеф ли ви това? Това между другото е вибратор. Това си стиска цици. И последната информация, която ще ви даме, когато получим 100 сабскрайбъра, ще изберем един от тези 100, в смисъл произволно число, ще видим на кое число е този, който е харесал. Сега няма да гледаме кой ни е харесал, кой ни е сабскрайбнал. Когато съберем 100 и единият от тях ще има възможността да ви... Чече ме болитко. Ето кой боли, ето кой. Добре, друг. Да довърши съобщението. Ще говорим, в смисъл, ще избереме някой и да снима в наш епизод, докато той може да избере тема, за която да говори и да говорим изобщо. Също така, ако не може да измисли тема или изобщо ако не иска да се снима, може да избере някой друг или пък друга тема, ние да измислим. И време е да минем към Божи Мастер БГ. Той е влогър и коментира филми, които са страшно тъпи. И самия той е страшно тъп. Между другото съм поканила и Силвето, но Силвето след малко ще дойде, за да коментира коментаторът. Тан-тан-тан. Изражението, когато някой хареса някой, без да го е видял и му изглежда симпатичен. Изражението, когато види клипът на Божи Мастер БГ. Както прави мастер Емил Конрад. Айде бе! Казах. Да ви покажа едно клипче на Божи Мастер БГ. Добре, сега го пускаме. Здравейте, аз съм Божи Мастер БГ и в тази поредица филмите ще говорим за филми и сериали, които са нашумели напоследък или просто филми и сериали. Така, също може долу в коментарите да ми пишете какви филми искате да обсъдим, също че искам да чуя и вашето мнение за определените филми. Така че днес първи епизод ще започне с един много нашумян последен филм и много любим мой, този сериал. И това е Живите мъртви. Моля те, ходи се скри някъде и спри да снимаш. Сега вижте любимото ми здравейте. Той прави много забавни здравейте. Чакайте, почваме от началото на снимка. Аз съм Божи Мастер БГ и в днешното видео ще говорим за един филм на Стивън Спилбърг. Това прозвуча май като... Моля те, казах ти, спри да качваш клипове! Не ми казай, че пак ще качи нов клип. Нали? Не знам. Добре, дано да кача повече клипове. Не заеквай. Те преми ръката вече. Толкова е гнусно. Мразя го този! Между другото, хора, бях изненадан. Тази нощ получихме бонус 100 и няколко нови преглеждания на канала. Потвърди го. Да, ето, дами и господа, даже ще погледнете. 290. Между другото и за това ви благодаря.
Когато съберем 100, казах какво ще се случи. Надявам се да имате късмета да влезнете или нещо там. Тан-тан-тан! Защо се го направи така с тези специстите? Продавам као, между другото. Сега ще пуснем един фон на музиката. Това е поздрав за всички вас. Чакай. Това е поздрав за всички вас. Изключително за мен, защото това ми е любимата трап песен. Макар че аз слушам доста рок. И метал, и дед метал, и дедкок, и всякакви такива. Също е дедкор, ама подробности. Bang it. И сега хора, да коментираме вече клиповете на Божил. Тире Божи Мастер БГ. Ела при мен. Ела да се снимаме. Между другото ви бях обещал. Връщаме след рекламите и ще ви кажа какво следва по BTV, баналната по всекидневие. Продавам телевизор, пише разни неща, разни глупости. Тук имаме работа, това е селската реклама на X-Cactor. Имам тук гледачи, кабели, глупости, тук глупости, Шон, овцата, продаваме училищна програма, Домино. Ето, минаха рекламите. Време солидно, специално интервю с Силвето. Тън-тън-тън. Здравейте! Силве, представи се на хората, ако не те познават. Аз съм Силвия, сестрата на Емил Конрад. Силве, защо си лагаш косата? Не знам, за ми е много стар навик. Я кажи са, какво мислиш за Божи Мастер БГ? Мишто е много голям пич. Ама често казано видеята му не ми харесват. Има много малко лайкове в сравнение с моите. Я кажи са, колко лайка имаш във Фейсбук? 1000 лайка имам във Фейсбук на снимките. Колко хора сте последвали? Сега 200 хиляди. Силве, каква музика харесваш? Мазда чалга с много мазен кючек. Много ли я харесваш? Да, тя ми... Лава лампа! Силве, правила ли си го някога? Да, един път ходих на дискотека, целувах се с 10 момчета, леквах се с 2 от тях. Какво ви кажа? Без коментар, без коментар. Тит. Отрежи го. Силвето! Танцувай, Силве. И какво да танцуваме? Мазен кючек ли? Сега ще разберем. Танцувай, Силве. Спирай! Край! Отрежи го! Махни го! Силве, по колко пъти на ден се снимаш? Правиш селфита? 2-3 хиляди пъти на ден. Майчице, ти сигурно си много известна. I'm the best. Не си, ти си грозна. Не! Big take us away, bang to the clip. Хора, ако искате да чувате този трап, напишете трап. Вижте просто трап напишете в YouTube. Ако искате цялото, ето го. Трябва да сме в трап, дрън. И връщаме се. Силвето на това е любимо на нея. Тя много го харесва. Силве, кажи чао на хората. Това беше